Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите захарна фигурка Мики Маус, като започваме с инструментите, които ще използвам. Пропуснала съм да отбележа фонданът, той е на марката Фо. Разбира се, ако имате някакъв по-предпочитан, той със сигурност ще ви свърши работа. Винаги стартирам с изработката на крачетата. Започвам отдолу нагоре, когато правя каквато и да е фигурка, за да мога да си преценя по-добре пропорциите. Често ме питате за точни грамажи и в предни видеа съм отбелязвала, но като цяло смятам, че това не е необходимо. Трябва да свикнете, че всичко се прави на око и с времето ще ставате по-добри и по-добри, защото ако ви дам точен грамаж, то значи да направите абсолютно същата фигура. Ако тортата ви е по-малка или по-голяма, това е напълно излишно. Ако ви е трудно и за първи път правите някаква фигурка, може да си разпечатате картинката и да си оразмерите в мерките, в които ви е необходима, и оттам да сверявате поетапно всяка част, за да успеете да спазите пропорциите. Дървените шишчета, които използвам, са закупени от Kaufland. Казвам го, защото съм използвала доста дървени шишчета на пазара, които се предлагат на пазара, и мога да твърдя, че тези са най-добри, защото са тънки, но достатъчно стабилни, за да задържат фигурата, и наистина са ми много полезни в работата. Въоръжете се с търпение, защото Мики Маус е една от по-сложните фигурки и си изисква съсредоточаване и постоянни опити и грешки. Както виждате, в оразмеряването на крачетата имах малко затруднения, но всичко е поправимо, просто изрязвате излишното и нещата се получават както трябва. Между другото, ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментар и ще отговоря, защото в момента не се сещам какво може да ви е любопитно, когато става въпрос за изработка точно на тази фигурка. Преминаваме към следващия етап. Правя си една топчица, като все още не съм проверила дали ще пасне на фигурката ми, просто правя някакви щрихи и след това ще наложа към крачетата, за да преценя дали размера е добър. В случая съм доволна, така че си продължавам работа. Аз използвам вече отцветен фондан. Някои предпочитат бял и да си го отцветяват в желаните цветове, така че това е въпрос на вкус и на избор. За мен по-лесният вариант е когато цветът е готов и не се занимавам с бои, защото се губи време и ми се струва излишно. Така, това е коремчето на Мики Маус. Отново изрязвам. Ако е необходимо, ще изрежа още малко, но в случая това беше добре като размер. Оформям панталонките. В общи линии си пада едно голямо оформяне през цялото време. Постоянно има някакво детайлче, което трябва да се изпипа. Въпросът е на вас да ви харесва, и в правенето на захарни фигурки няма кой знае какви правила. Всичко е въпрос на усет и на действие на момента. Разбира се, това са по-елементарни фигурки, не са с цел някаква изложба, състезание. Това са просто семпли модели, които съм съвсем убедена, че всеки може да се научи да прави. Подготвям долната част, върху която ще сложа с черен фондан и горната част на тялото. Ето тук правя вече малко по-голямо телцето и не ми харесва, така че си го изрязвам. Дооформям. Да, дооформям постоянно. И
следващата стъпка е да подготвим ръцете. Отново с познатите вече шишчета от Kaufland. Не се притеснявайте че ще отпуснете малко повече. Това все пак е захарно тесто. Може да се отреже, може да се насложи, ако нещо не е окей. Така че не се фиксирайте толкова в точни размери. Разбира се, че пропорциите са важни. Точно затова ви дадох и примера с разпечатването на картинка, защото за мен това е най-лесният начин, поне в началото, да си добиете представа. Даже може да стане по-добре, ако сте подготвени по такъв начин с такава картинка и да си наслагате всяка част от тялото. Ето тук, например, главата не ми хареса как се получи. Трябваше да отнема малко фондан и вече съм си доволна, така че оставям по този начин. Аз залепям елементите с вода, в която съм разтворила съвсем малко тейлоза. Получава се нещо като лепило. Но може и само с вода, не е задължително да слагате тейлоза. Аз съм от типа хора, които обичат да слагат царевично шесте в фондана. Много хора казват, че това не се прави, не трябва да се прави. Аз не съм съгласна, работя по този начин от години. Никога не ми се е цепил фондана, когато правя фигурка. Но пък ако предпочитате, може просто да слагате по малко тейлоза, за да ви се получи по-твърд елемент. Тук си правя нещо като легълце, за да ми е по-удобно, докато обработвам лицето на Мики Маус. За да добия този цвят телесен, тъй като фо нямат хубав телесен цвят, просто смесвам бяло с малко розово и с малко жълто. Може да се добави и мъничко кафяво. Така се получава телесен цвят. Може в друго видео да ви покажа как смесвам цветове, защото от това, което обясних, съм сигурна, че никой нищо не разбра. Изрязах си нещо като сърце. Разбира се, не е перфектно, но пък ние не търсим някакво топ съвършенство. Както казах, това са по-елементарни фигурки, по-лесни. Не е нещо, което трябва да бъде пипнато съвсем до най-малкия детайл. Не, че има нещо лошо да изпипвате детайлите, но да не се вглъбяваме в всичко. Работата с фондан трябва да е преди всичко удоволствие и да се наслаждавате на процеса. Знам, че има много перфекционисти, но в края на краищата наистина трябва просто да ни доставя удоволствие. Особено ако пък правите за първи път фигурка, малко по-сложна и ще бъде за някой ваш близък, мога да ви кажа, че със сигурност ще се зарадва дори и малко някоя линийка да не е съвършена. Тук ще оформя и усмивката на Мики Маус. Усмивката си отнема доста време, трябва да сме търпеливи. С скалпела изрязвам съвсем малко и вътре ще поставя първо черен фондан, а после и червен фондан за езичето. А пък ако не искате да е толкова усмихнат, може да пропуснете тази стъпка и пак ще се получи много сладък Мики. Изрязвам и мястото, където ще поставя очичките. Всъщност това не бих казала, че е най-добрият вариант.
но в случая явно, когато съм правила тази фигурка, съм преценила по този начин. Може просто с този инструмент да си направите дупчици за очите. Няма да е грешно. Всъщност няма нищо грешно. Каквото и да направите, няма как да сбъркате. Разбира се, когато работите с ръкавици, нещата са малко по-изнервящи и понякога слагането на очи е истинска мъка. Ще сложим и по една бяла точица фондан, за да има блясък. И следващата стъпка е да направим нослето. И почти сме на финала, като остана най-любимата ми част. Това е да дъснем малко самата фигурка. Използвам дъстовете на Сарачино, харесват ми, доста са покривни и се работи лесно с тях. Преливат се много хубаво. А четката, с която работя, е от Jumbo. Не казвам, че е най-добрата, това е четка за грим, но на мен поне ми върши работа. Слагам розов дъст, докато ми хареса крайния резултат. И след това ще върна главата на мястото, като вече залепвам. Останаха ни ръчичките. Тук ще ви покажа как ги изрязвам. Аз използвам ножичка, може да го направите и с скалпела, но на мен лично с ножица ми е доста по-удобно. С помощта на клечка за зъби си дооформям самата ръка, защото това е най-прецизният инструмент, който имам и най-евтиният. Любопитно ми е да разбера вие с кой фондан работите и коя марка ви е така най-любима. Ще ми е интересно да разбера, а и може да изпробвам нещо ново. Да си открадна и аз някоя идея. Ами това е. Почти сме на финала. Просто да оправяме съвсем малко пръстчетата. Слагаме едно фитилче на китките. Забравих, че трябва да сложа и двете емблематични точки на корема. А също и последния детайл, опашката. Много се чудих на къде да я завъртя. Исках да е прикрепена към тялото. Може би трябва да е малко по-дълга. Но в случая това мисля, че е окей. Използвам малко кафяв дъст, за да подчертая крачетата, някои от сгъвките по панталончето, за да изпъкнат малко по-добре. И така, нашата фигурка е готова. Чао!